Днешната казино сесия залагаме дебело в Спинариум, линк долу в описанието и при регистрация, като използвате код ZAPO, получавате бонуси до 100 FS. Така че влизайте и не забравяйте, че казиното не е метод за изкаране на пари, а напротив за забавление, както ние правим в тези видеа, също така е за лица над 18+ години. А сега нека видим големите залози и да видим с колко пари излязохме. Diamond Jackpot. Чакай, какво видях? Ало, покажи го пак. Не, имаш. Аха, добре, нищо не съм забравил. Тук ще ми даде ли днеска нещо или? А ти много ми даде, бе. Не виждаш, че има камбани. Тук с другия вид. Те са малко безполезни. Тук е. Мари, бе. Охо, костана, бе, брат. Мале, тото и си едно са чува, смен да кажеш, съм ударил най-големия джакпот, разбираш. Тука геймбол, какво означава? Кът печеля и... А тука линиите, колко мога ги направим? Не мога ги направим. Ооо, я гляй какво стана. 105, мале. После да черпиш, давай, ще черпя. Ще черпя със снимки от Дубай. Мале. Да, така третото най-силно. Мале. Пак сме кеш. Даже е 20. Тут даже е 25, като не спомня. А, отделно. Не знам за какво върши. Брат, така ме чуш, че ще ударя нещо много тежко, честно. Брат, така не е те да сложа един стотак. Те са така, защо не ги дадам? Точно на гълта. Окей, узвам кара лека. Тук нещо почна да ме разиграва. Охо. Дали? Как да няма? Отивам да фарма бъде. Няма как да го променя за един човек, ама... Мале. Дали нищо не съм видял? Да, бе. Мале. Тие звезди коли ще дават? Брат, тук ще стане нещо много тежко, честно. Тук ще стане много тежко, брат. Увеличаваме залога. Та наши колко бърша паднем. Добре, прати ми ги. Мале. Дай, бе! Охо. Покажи нас на време. Ще го покажем. Пиздини.
Брат, тук е така, но така е схемата, разреш? Тук след много пускам на 50 долара. Няма се изтопа, брат, само гледай. Пратил съм ги. Ей, малък, така много ги разбраш. Почна да смъква. Сега правим няколко е такива къси. Върна ги, това не. Ей, сега ги качвам, брат. Сега гледай ако стане. Няма кой да... Мале... Няма кой да ма спринта. Дай я короната, бе, брат. Манди. Може така. Ммм, 15 е кишингс. Мале... Ти, защо са различни цветове, бе, човек? Охо, я гледай какво става. Мале, мале. Правим ли ги 3K? Май вече иска да ма свалите, сумичам, ако няма да ма свалите. Ооо, какво направих бе, човек? Яс. Мале, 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 мале. Стана бе, вкара ма! Или? Що не прави, не му прави нищо. Лошо нищо не му прави. Брат, викам, че ма вкара някакъв джакпот, макпот, я знам. Кома изгавриха бе, човек. Ти аз превъртях играта, разбираш, и те тук никой не е слагал толкова. Брат, аре, те са играчето не му отваря, ако стана бе, брат. Изгавриха ма. Мале, те изгледат стрима, брат. И зависим, кажи аз, Енчо. Кое зависим, аз много ги цъкам. Мале, тя направи играта зарад мен крашна, бе, брат. Ко гориш? Казвай на никой, тя играта направо замина. А, ето е. Бак сме. Охо, охо. Тя направо се изтощи, бе, брат. Гледай коста. Тя направо... Гледай, гледай. Давай, давай, моето момиче, давай. Охо, що ни дали короната? Аха. Удивител на спинариум, брат, напред си регистрация, всичките е безплатна. Без спешни карти, без глупски, така рот. Ебим. Да, вече си напред, малък. Малък, малък, 12 клас на 18 години. Знаеш какво може... Не ми дава трябва къде. Ей, хай пара ще помога. Аре, брат, какво стана? Аз върнах парите вече, какво стана? Защо по 20? Той са 20 долара, брат. Охо, ей, той прави звездите, брат. Е, бах ти та шака, ти на 20 долара трябва да ми дадеш 2000, бе, брат. Какви 100 долара ме даваш, бе? Не,
земята. Аз искам тук дебели залози само въртим, братле. Тук не сме и... не сме тега, бе. Не, бах ти, какво са ти дини, бе, брат. Дай, дай, тук, дай ги, Данте. Ех, бах ти, нищо не дали, брат. Дали един... Е, да. О, ти от ли с три коронки, ако даде? Чакай, не, какво направи? Три коронки, ако даде? Го джакпот. А, бе, тъй, как са ти джакпот? Ти, моята печалба по-скъпа от джакпота, бе, брат. С колко почна? 1800, не 1789. Да. Кое? Да, то може да е много тега, знаеш. Сега пак ми почва, пак ми почва късмета, гледа. Аре, бе, дай. Бах ти късмета направо, не казвай на никой, брат. Не е този късмет. Айде, под 2000 падна. Та си грама изяли, брат. Наре, ти нищо не даде, бе. Ти искам бани за куса горе. Се прави, бе. Здравствуй, брат. Охо, бакай па не почна, да, брат. Върнахме две песни, мале. Чакай, малко господи да си ги знам, братле. Здрасти. Брат, тук трябва едни три карта да ги направим. Минимум. О, лимоните, мале. Преди това, не бе, ето демо. Изключено. Айде бе, лош. Мале! Добре. Три бона ударихме, а? Мале. Да. Хай па не май травлеш, брат. Охо! Мале. Пререгистрата, брат. Четирка правим ли? И тези звезди. Брат, тази игра е много закачена, брат, няма да лъжа. Маля, лимоните. Закачих съм много тежко. Наистина не е лоша между другото. За първи път ми пуска някак си е така. Такава игра. Пак знаеш колко много съм играл. Продължава, бе. Късо, ама продължава. Мале, дай. Ей, лулулул. Фу тролинг, бе, брат.
Май толкова с беше, я да видим някой друга. Някой друга е изгаврена такава. Почета, мочета. Я. Фу гаврингс, бе. Я почета, може ли? Охо. Да. Shining Royale. Добре сме. Така ги харесвам, а Shining, Mining, Royale, Мориали. Много цъкам по принцип. Аз моля да пусна да играя. Пускаме 5 брат направо, влизам. О, такъв лак. Давай, давай, давай. Мале, тук имам чувство, че му изгарят много тежко, човек, честно. Мале, ти има много работи, бе, човек. Да, нищо не взех, бе, човек. Какво стана, бе? А, какво става, бе, брат? А, бе, аре, бягай, бе, брат. Той е фул гавринг, стилот ли си? Ебах ти гирата. Той? Дай ги тия седмички, аз много ги обичам по принцип, бе, брат. Не. Чакай малко, брат, да не стане фал. Къде е то залог, брат? Къде е тя, брат? Остава, брат. Знаеш, колко бюджет горе-долу ми трябва да инвестирам в крипто, брат. То не ти трябва бюджет, то... Може да правиш тя за брат. Всяка седмица да инвестираш. Брат, тук е само една ли адекватна игра има? Или? Пак можеш с тях, да. И 5 ли да имаш, пак можеш. Аре, тези седмици ще ми гдееш ли? Аре, че искам нещо 7-7 да се готвя, брат. О, който е? Я? Брат, който е надъханото вече. Той ако го направим. Али бе лошо? Ко стана бе брат, има обраха бе човек. Охо, 44. Охо, беше силен бе. Брат, е бахтата си игра абсолютно нищо не пускай. Ход слот кеш. Брат, не ми кажа, че си като... О, чакай, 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 какви 100 долара, бе, ало?
минор, тюни. Ти не е ли как като камбаните? Значи има да се чакам. Оха! Охо! 3, 4, 5. Охо! Кой излизаш с едно са 100 долара, бе? Ама да. Още няма да дадя обаче. То трябва да ми се падне и не едно от тези. Ай, ще ме взема така, брат. Не, да, мега сега, брат! А, тук трябва да запомним, брат. Охо! Мале, мале, дай един грам, брат. Мале, дай един грам. Дай един грам. Охо, миньор! Ама. Ще ме взет? Какво дремам? Няма го, брат. Брат, има изгабрика вече. Сега толкова, брат.